Купих си, как се казва това? Air fryer. Се забравям да го почистя. Се сетя, просто изчекъртвам от дъното на съда нещо, което всъщност е претърпяло няколко цикъла на готвене и е много яко и хрупкаво. Изобщо не знам какво, ама вече готвя основно с това нещо. 30 секунди нещо за готвенето, 5-10 минути глупости. За днес темца от кайма с големината на топка за крикет. В центъра на тях ще сложа купче чедър, може би, или нещо такова. Купих си терешка кайма от прасе и сложих малко подправки, една накисната филия хляб, която съм изстискал, сол, чубрица, черен пипер, малко кимион, не знам дали се слага, аз не ще да сложа, чесън на прах, колкото имах. И сега ходих да търся лук тук, намерих от Зарема парка. Трябва да се намокря ръцете. Трябваме малко кайма, така. Взимам едно от тези неща и се стремиш да ги правиш долу-горе еднакви като размер. Целта е да се изпекат равномерно, да не е едното да е сурово, другото да е прегоряло, а те това гледаш да са еднакви. Мога да кажа, каквото ми е на душата, нали? Нищо не ми е на душата, добре е. Нещо, което не би трябвало да ме вълнува, обаче леко ме подразва. Лятото е сезона на концерти, партията, някакви такива простоти. И естествено много хора ходят на такива мероприятия. Нормално, аз съм ходил някога, вече почти не ходя. Миналата година бях на Orbital, това е група, с която съм израснал. Казвам група, знам, че са двама човека, но все пак са група от двама. Ако е един, не би било редно да казваш, ако е един, че са група. Бях на Orbital и се бях качил по дигата на мястото там в Борисовата градина, където правят такива събития. То е някакъв София Summer Fest, някаква шитня така, пълна простотия. Не ми се даха пари, може и да слушаме отвънка, ама Сен каза, ела ти покажа къде гледах Massive Attack преди една седмица. Отидохме, беше супер, обаче някакви пендурници дойдоха, почнаха да викат, да крякат. 2 песни преди края ни изгониха, дойде охраната, готова да се бие, па ние сме 10 човека. Някак си ми се вижда малко тъпо и безмислено да снимам и да... Вместо да се кефя, нали, на музиката, аз ще седя с капания си телефон и ще снимам от около 180 метра и ще се чува нещо там, крещят до тебе, някакви разливат бири и други неща, не мога да се нацели вената човека, ти си мяташ там с телефона, бе, слушай тая музика, бе, човек. И без това видеото ти няма да стане нищо. От голяма дистанция, това видео, освен да го публикуваш някъде, да кажеш на приятелите си, ой, гледай къде се намирам, къде се намираш, брат? Що не се снимаш като ходиш да подписваш поредния потребителски кредит? Си отишъл на това парти с парите на баба си, къде си е обрал миналия уикенд. Тя за жената скатава там 200-300 лева за погребение, ти си ги взел да можеш да отидеш на това парти и си купиш бира. Никой не се бие в гърдите, не казва, аз живея на кредити. Всеки показва състояние, виж къде се намира, виж какъв хубав живот водя. И за какво го прави това? Най-вероятно да се хареса на някакви други малумници от същия калибър. Само дето аз съм убеден, че вместо някой от тия, които искаш да се харесаш, да ти лайкне поста, го лайква леля ти трупка от Добрич, примерно. Много хубаво. Това е същата тая леля, която приятелките й пращат такива картички с Исус и отдолу пише: ако обичаш Исус и знаеш, че Той те обича, харесай, сподели, напиши амин. Тя естествено го пише. Ако направим един паралел, това е все едно. На времето имаше
накрая на програмата на БНТ пускаха националния химн и след химна имаше някакво съобщение от сорта на драги зрители, това беше програмата на БНТ, желаем ви лека нощ. И същата тая леля, и тя казва на телевизора лека нощ. На живота все пак имаш кредити да изплащаш. Телефона, с който снимаш, ето остана ми. Телефона, с който снимаш, най-вероятно като са на тряскаш бате на някои от тия невероятни партита, ще го откраднат. И после 2-3 седмици ще обикаляш за ложните къщи да си го купиш. Който обратно, въпреки че вече си го направил с кредит за 4 години, които ти остават 21 месеца да изплащаш. Браво! Като сме готови с това, нахранихме хората, сега остава да нахраним нас. Обаче аз не знам как да го изпека. Още се уча. Съответно ще взема някакво количество, ще ги наредя там, това няма да го показвам. И просто ще го пусна на някаква температура.